Тръгваме ли? Да. Ай.
Жестоко. Тези драки? Да. Жулят. Аз си вдигна с далчетата тук. С обвъртка сега. Така, айде да минаваме отсреща. Постопля се сякаш. Ръкичка не беше преди? Да, беше преди. Това обаче голяма суша. Ами да, цяло лято до сега. А, драките. А те. Голяма драка, бе. Голяма. Те са кривени такива бутички, бе, право. Да, да. За хапи край. Бутичка на риба. Направо. Яко! Много готино! Колко е хубаво тук, широко. Thank you.
Опа! Е, тук гледай какво направили теза. Нямаше го това преди. Викам тия купчени ги нямаше преди тук. С асфалта. Май пак не ме чува. А, Петю? Чули ме, викам, пак или не? Чухте, че нещо нямаше такава. Е, те скупчени, викам, ги нямаш преди. Е, явно се е чокли от тъй слава си нагоре. Ммм, да. Ще го намерим, нали? Аче много съм доволен от тази страничка на кръста. Еми, да, да. Аз съм вересна от такова, че няма смисъл на практика. Някакъв сад. Това ръничка имаме да една гула вътре, една помпа и това е. Не да, и аз съм те. И друго няма хубава да държи, да ти е ръкарани. Това още се изпотява гърба, няма смисъл. Днеска много хубаво карам с тебе. Малко раздвижване, че голямо застояване при мене. Да. Опа. Това можете порити. Дай да минем от тук си, Петю. Метри, които тръгнах, ги взех, се усещам умора. Ай, той не прави път, човек. Да. Да, вот так. Тук едни диваци има. Ще ги видим дали ще налаят пак. Ей там, края. Спокойно бе, спокойно бе. Този път е по-добре. Да, напече ги слънцето.
страхотно е тук. Кем трейлс? Да. Днеска са много активни. Да. Ръсът на порази. Да, да. Това ми да не остана, сега се чуват как да бъдат. Съживят пак. Да. Петя, ако искаш направо да продължаваме. Аз ще мина и там, в дясно пистата, малко да поскачвам. Okay. Ако искаш и ти. Да, ще мина и аз. Че отдавна не съм идвал тук. Почнали кравите да пасват по тревите. Да. Айде. Мали. Тук си го подготвяне за скачане, тук с кросовите моторетки. Да, те редовно идват. Горе, да. Тя, че минах през един будил. Да проверя гуми, муми. Май, няма нищо. Каза на другото изкарване на колелото, ще стане ясно. Защото дори да го набучиш, ще спуска по-бавно, по-малко. Те, да. Така да се прибереш до нас, ако ти. Ай, какво ти такова? Ай, сам махаме. Да се приберем пък. Вече не знам колко лепенки има на едната гума и на другата. 1000. Да. И тази имаше 2, сега станаха 3. На задната имам сигурно 4 или 5, имам на задната. Ей, доста. И... неизбежно е. Да, няма начин. Значи не назвам. Свалям праста пеката, айде газ. А, те. И ще му се отдреме. Ай, ще се видим и там долу.
Johnny Spoko. Johnka. Thank you.
взе да ми липсва най-рекичка е там, дето беше, ама... Няма. Жалко. Беше много яко там. Да. И бистра водичка беше. Хубава, тя планинска, да. Планинска вода. Баси как голяма. Да засъхне гледане направо. Голяма суша наистина. Трябва да падне вече дъждец, снежец. Трябва. Трябва, защото не е хтично добре това. Не, ме. Много нетипично, бати. Те уж го дават сега да почва да пада от утре температурата, ще видим какво ще стане. Пада, 5 градуса пада. Да. Няма да е 20, ще е 15. Да. Но то... За ноември месец и 15 е много. Еми да. Още малко и ще дойде деца, вика Коледа. Това то да изкара така до Коледа. Или айде не до Коледа, до декември месец да изкара така, после вече да заседи. Да. Това беше октомври, беше прекрасно. Е, ще видим какво ще стане. Ще да кома я вземе. А, да. Е, тук на широкото може да свием. А, какъв прах тук е. Пошилка ще кажа, че сме лято още. Казаните за сбукук до тук е... Около казаните има повече сбукук, колкото това така казаме. Така е, да. То си сметище тук е. Да, цигания българска вратко. Как му тия да живее тук, да гледа тази котсон? Да, бе. И аз се чудя, ама... Ето. Да, става ли ще слагате? Кангала доста измършавяла. Какво? Кангала, викам, доста измършавяла. Няма кой да го бъде. Сестра Манджа. Да. Помага работи. Да, браво. Таблета. Да. С гръбота и с братата. Малко спорт. Вече ма е мало да махна това спорта. Еху. Нагоре е само Дармон вече. Така е, да. Дай, тук ще спрем, ако исках.